Привет от градинарките! Навън вече е много топло. 22-3 градуса е в книжовник в момента термометъра. Смятате, че в оранжерията сигурно е 33-4 градуса. Искам да споделя още нещо за сурфините, което в предното клипче пропуснах да ви кажа. Много важно. Те като цяло са взискателни растения. Имат нужда от повече грижи, имат нужда от много вода. Всъщност това е голямата разлика между сурфините и голяма част от другите растения, че те не прощават, когато не бъдат поляти. Сега ще ви покажа наша грешка, която сме направили. Вижте тези две сурфини. С нощи при поливането най-вероятно сме изпуснали да полеем тази. Вижте как изглежда. Спътъхнала е. Какво ви препоръчвам да направите, когато много време засушите растението си и то видимо вече има нужда от вода? Защото тази сурфина има видимо нужда от вода. Директно, вижте сега, сложила съм в кофа, няма никакво значение в какво, до половината вода. Директно я слагам вътре и ще я оставя 10 на 15 минутки да се напои хубаво, защото ако я полеете отгоре, тя ще изтича директно и няма да задържа влагата вътре в пръста и в самото растение. Така че пресушители, това е чудесен лек за растението.